Добро утро, Бургас, на Велики четвъртък от Страстната седмица. Днес е 13 април. Рано сутринта се боядисват яйцата. Всички вече го знаем, научихме традициите, малко повече изоставяме в библейския смисъл на празниците. Тази вечер, Велики четвъртък, се е провела тайната вечеря между Исус и Неговите ученици. По време на нея Христос измил краката на Своите апостоли и казал: «Не дойдох да служа, а да послужа». След това Спасителя взел хляб, който благословил и раздал на учениците си с думите: «Вземете и яжте, това е моето тяло, а после от кръвта си пийте от нея всички, това е моята кръв, която е за вас и на мнозина се прелива и пролива за прощение на греховете». Това е от Библията и посланието на Христос, който малко след това, часове след това, е разпънат на кръста и умира в страдания, за да се простят греховете на човечеството, на всички нас. Още от рано сутринта трябва да се боядисате яйцата. Ако не успеете, може да го сторите и в събота. За сега останете с нас. Ще се срещнем с Анета Лечева от КНСБ, а тя се завърна от Стара Загора. Там се проведе среща, форум на синдикатите по проблемите на заплатите и пенсиите на хората в България. А тя ще ни разкаже какво предстои там и какво ще предприемат синдикатите в тази посока. Изчакват се и решенията на правителството. В момента текат все още преговори за истинското правителство, което трябва да бъде създадено. След малко, малко повече в новините, с които започвам сега. Добро утро, Бургас! Разговорите между екипите на ГЕРБ и Обединените патриоти по изготвянето на управленската програма продължават и днес, като се очаква тя да бъде напълно готова в четвъртък. В Народното събрание лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов обясни, че когато управленската програма бъде изготвена, ще бъдат ясни и коалиционното споразумение и имената на министрите в Министерския съвет. За сега единствено се спрягат имената на Красимир Каракачанов, който може да стане вице-премьер, и Валерий Симеонов, който избира между министерствата на икономиката и на енергетиката. Бойко Борисов коментира, че ако не се състави правителство и се отиде на избори, това ще доведе единствено до политическа криза с необратими последици за страната. Преди това пък лидерът на НФСБ Валерий Симеонов обясни, че управленската програма на патриотите с ГЕРБ е изготвена вече по 7 от общо 18 сектора. Повече осъдени наркопласьори след инициативата на кмета на община Бургас за засилена полицейска охрана около районите на училищата в Бургас. Това съобщи председателя на апелативния съд Любомир Петров. 15 са осъдените лица през 2016 година за контрабанда на наркотични вещества, докато през 2015 техния брой е бил 26. Повече са и делата и осъдените лица, свързани с разпространение на наркотични вещества. Спомнят, че за тези добри резултати по делата за корупционни престъпления допринесеха и ред инициативи през последните две години на кмета на община Бургас, на прокуратурата и на областната дирекция относно престъпления, свързани с наркотични вещества, включващи полицейски патрули около училищата, поставени в тях и около тях на камери, на кутии за сигнали, изнасяни на лекции от прокурори във всички училища, изготвени на бланки на декларации за съгласие на родители и ученици да бъдат проверявани за употреба на наркотици учениците. Освен в тази насока, прокуратурата работи в учебните заведения с цел предотвратяване на компютърни престъпления сред малолетните и непълнолетните. Като в края на годината, продължено и през тази година, стартира цикъл от лекции сред ученици от средните училища в Бургас. Изнесени са лекции пред 26 класа от общо 8 гимназии в град Бургас. Апелативният прокурор Любомир Петров заяви, че за 2016 година прокуратурата може да се похвали с много по-добри резултати спрямо предходните години. Единствените резерви, които имат, са по отношение на дела за извършени корупционни престъпления на по-високи нива на общинската и държавната власт. От света американският президент Доналд Тръмп се срещна с генералния секретар на НАТО Йенс Столтенберг, който е на посещение в Съединените щати. По време на съвместна пресконференция на двамата, Тръмп
промени своята риторика за кой ли път от своята предизборна кампания и заяви, че НАТО, която беше нарекал една остаряла организация, вече не е такава и приветства ролята й в борбата срещу тероризма. Тръмп обаче поднови своя призив към държавите членки на Алианса да отделят повече пари, поне 2% от своя брутен вътрешен продукт за военни разходи и за повече сигурност. Изправяйки се пред нашите общи предизвикателства, ние трябва да гарантираме, че членовете на НАТО трябва да изпълняват своите финансови задължения и да платят това, което дължат на армията, подчерта Тръмп. Той също така призова да се сложи край на, цитирам, жестоката гражданска война в Сирия и съюзниците от НАТО да работят заедно, за да разрешат това бедствие, според него. Ужасното убийство на невинни цивилни с химическо оръжие, включително варварското убийство на беззащитни деца и бебета дори, трябва да бъде отхвърлено решително от целия свят и от всяка нация, която цени човешкия живот, отбеляза Тръмп. Време е да се сложи край на жестоката гражданска война, да бъдат победени терористите и да се позволи на бежанците да се върнат у дома си, допълни американският държавен глава. От своя страна Йенс Столтенберг посочи: ние не искаме нова студена война, а не искаме и нова надпревара във въоръжението. Силно вярваме, че няма противоречие между едно силно НАТО, надежно сдържане в областта на отбраната и политически диалог с Русия, допълни още генералния секретар. А в Бургас учителите са в готовност за протести и не само в Бургас. Председателят на Съюза на българските учители в Бургас Константин Янков съобщи, че решението е взето на седмата отчетно-изборна конференция на Синдиката на учителите. Причината за старшната готовност е несъгласието на колегията с назначаването на Милена Дамянова като министър на образованието. Повод за притеснението на бургаските учители са публикации в медиите. Действията им в момента по-скоро са превантивни, но те са категорични, че ако Милена Дамянова е следващия министър на образованието, те са готови на протести. Нашата позиция е по-скоро превантивна. Надяваме се това да не се случи, но ако се случи, бургаските учители са доста радикално настроени в тази си част. Така че ние изразяваме позиция, която е характерна за община Бургас. Това не е позиция, която синдиката официално изразява на национално ниво, защото ние много добре знаем, че правото за определение на състава на Министерския съвет принадлежи на премиера, който и да е той. Това е негово право, разбира се. Народното събрание ще одобри естествено този състав, но ние алармираме за неподходящата кандидатура на госпожа Дамянова, която в очите на учителите доста се е компрометирала и точно поради тази причина беше и позицията, която взе синдиката по време на отчетно-изборната си конференция. По думите на Константин Янков, бившият заместник-министър на образованието Милена Дамянова е била автор на законопроекта за закона за предучилищното и училищно образование. В този закон обаче не са намерили място предложенията на учителите във връзка с текстове, които ще гарантират и по-добро качество на образованието. Нашите опасения са, че ако тя стане министър на образованието, няма да можем да променим текстовете, които доказаха вече своята непригодност спрямо реалните неща, които стават във българското училище. Визирам насилието, визирам наредбата за приобщаващо образование, говоря за отнемане на правото на учителите да получават пътни, които работят в големите градове и ред още други неща, които бяха много ясно изговорени, но така или иначе те не намериха място в закона, който беше приет. Константин Янков изрази надежда този път учителите да бъдат чути от бъдещия премиер и следващия министър на образованието да не бъде Милена Дамянова. Тази седмица делниците са по-малко и седмицата ще бъде по-кратка работна седмица. От утре започват почивните дни, тъй като правителството реши на разпети петък да не се работи, както повелява и Библията, а да се работи именно в петък, се смята
според религията за голям грях. Така че от утре се очаква колония от автомобили да потеглят извън страната или пък към други места в страната, към вътрешността на страната, за да отпразнуват предстоящите 4 почивни дни за великденските празници. А по този повод още от днес от 16 часа ще бъдат спряни тежкотоварните автомобили или камионите над 12 тона. На българо-турската граница гранично-контролно-пропускателен пункт Капитан Андреево вече има. Образували се колони. Едната около 4 км от товарни автомобили на изхода, а на Лесово колоната също надминава 4 км опашка. Това съобщават от пресцентъра на гранична полиция. На българо-румънската граница Дунав мост Русе също има образувала се колона. Там тя е от около 3 км от товарни автомобили на изход и около 4,5 км на входа към България. На българо-гръцката граница трафикът също е много интензивен на изхода на гранично-контролно-пропускателен пункт Кулата, но няма такива опашки. Нормален е трафика без никакво изчакване на всички пунктове по границите ни с Сърбия и Македония. Отвличане от пирати и множество дълги плавания с кораби, това са част от приключенията на бургаския капитан на кораб Христо Мушков. Той ги сподели пред нашата камера специално за зрителите на канал 0. През далечната 1962 година капитан Христо Мушков се качва за първи път на кораб. От тогава започват и неговите приключения и безграничната му любов към морето. Днес той вече е пенсионер, но работата му като капитан далечни плавания ужасно му липсва. Ами липсва ми, но вече минахме тази възраст. Въпреки че имам предложение, пак ме викат някъде да плавам, но вече възрастта ми е така, че предпочитам малко на брига. През 1998 година на едно от плаванията му, капитан Мушков и екипажът му от 34 души бива отвлечен от пирати в Танзания. И до ден днешен той си спомня добре пред какво са били изправени в онзи злополучен ден. Корабът им е бил нападнат от пиратите на влизане в Аденския залив. За щастие всичко завършва с хепи-енд и капитанът заедно с екипажа се прибират невредими от дома на 1 април след 3-месечен затворнически живот. Но успяхме с помощта на посланник Красимир Толечки, с помощта на руския посланник и с наши сили да направим така, че благополучно да бъдат освободени хората. Това са 19 сирийци, 11 българи, 2 египтяни, 2 румънци, 1 египтянин, 1 киниец. Днес пенсионираният капитан Христо Мушков обича да посещава клуба на моряците в Бургас, където се среща с верни приятели. През предстоящите празнични и почивни дни, 14, 15, 16 и 17 април, линиите от градския между селищния транспорт в Бургас ще се изпълняват с празнични разписания, съобщават от общинския превозвач. За удобство на жителите и гостите в празничната нощ на 15 срещу 16 април по линиите Б1 и Б2 ще бъдат извършени извънредни курсове с часове на тръгване от начална спирка 24 часа и 1 часа. Тези часове именно бургазлии ще могат да пътуват напълно безплатно. С оглед осигуряване на безопасно и комфортно пътуване, гражданите не трябва да внасят запалени свещи в пътническите салони на автобусите. Това е много важно да бъде спазвано. За предстоящите великденски празници се въвежда и следната организация в работното време на касовите салони на Бургас Бус. В транспортната къща 15, 16 и 17 април ще бъдат почивни дни и те ще работят на 14 април от 8 до 17.15 часа. Касата в Поморие всичките 4 почивни дни тя няма да работи. На касата в Камено 14, 15 и 17 април ще работи от 9 до 13 часа. Единствено 16 април там ще бъде почивен ден. На автогара Юг, автогара Запад и терминал Меден рудник в Бургас ще бъде абсолютно без почивен ден и касите ще работят през всичките празнични дни. Там ще има дежурни. Сега към два много любопитни репортажа, които са истинско удоволствие най-вече за най-малките.
Знаете ли, че колкото по-голямо е едно яйце, толкова по-дълъг е животът на птицата, която го е снесла? Любопитната статистика разкри собственикът на зоопарк Бургас Кръстьо Дъбов, който отглежда в своя зоокомплекс около 650 животни от целия свят. По професия Кръстьо Дъбов е биолог, но не се занимава с преподавателска дейност от близо 30 години. За сметка на това обаче практикува пълнокръвно професията си, създавайки първо ферма за палуни, а в последствие цял зоопарк, в който могат да се видят полярни вълци, щрауси, лами, кенгура, двугърба камила и още много екзотични животни птици от цял свят. Почти всички животни и птици, които са в нашия зоопарк, тая година имаха малки. Бебета, излюпени и така нататък, което е много добре. Това говори, че условията им са добри, след като се размножават. В хода на грижите за пернатите си питомци, Кръстьо забелязал любопитна закономерност, за която и до ден днешен никъде не е чул или прочел. Той открил връзка между размера на яйцето и продължителността на живота на птицата, която го е снесла. Най-малкото кое яйце, което имаме в нашия зоопарк, това е яйцето на кокошка бантамка. Значи това е размера, продължителността на живота тук е някъде между 3 и 5 години на това животно, на тази птица, след като излезе от яйцето. Следващото по големина яйце е, това е на токачка. Продължителността на живота тук е 7-8 години някъде. Виждате, размера на яйцето се увеличава, в същото време се увеличава и продължителността на живота на индивида. Животът на патицата, от която е следващото яйце, е между 8 и 10 години, а два пъти по-голямото яйце от палун определя и по-дългия му живот, между 20 и 25 години. Почти два пъти е размера по-голям, отколкото предното яйце, почти два пъти се увеличава продължителността на живота. Тук продължаваме с австралийско ему, черните щрауси, които са много интересни, много красиви. Тук продължителността е около 30 до 40 години размера. Подобен размер яйце, с малко по-голяма продължителност на живота, това е на аржентинското и на бялото южноамериканско нанду. Тук продължителността на живота е до 45 години. И вече върха на сладоледа, големия африкански черен щраус, където продължителността на живота достига 70-75 години. Това е почти колкото човешки живот. Точно, точно. Значи ако сравним най-малкото яйце, което казахме, около 5 години живее, вижте го, и 75 години е това, може би някаква кратност се получава размера и продължителността на живота. Най-подходящо за великденски борак е яйцето от токачка, чиято черупка съдържа най-много калций, а който може да си позволи яйце от черен африкански щраус, определено ще е без конкуренция, тъй като дебелината на черупката му е колкото тънка фаянсова плочка. Явно, ако трябва да се чукнем с толкова огромно яйце, ще трябва да го държим с две ръце, особено дечицата, но пък е много атрактивно. Продължаваме с още от зоопарка. Най-запалени от животните и птиците там, естествено, са най-малките. Децата реагират с естествена любов и интерес към тях и получават същото в замяна. Вижте. Това е Симеон, на 3 години. Тотално е запленен от зайчетата и изпитва огромно удоволствие да ги храни с моркови. Вкъщи нямаме домашни любимци, но пък го водим. Вчера бяхме в зоопарк, друг. Сега сме днес тук. Сега с топлото време излизаме навън и гледаме децата да се забавляват и да виждат нещо по-различно от ежедневието си. На поляната на зоопарка се разхожда понито Мила, която миналата седмица се издобила с рожба, малката Лора. Изключително любвеобвилни, миниатюрните кончета позволяват на посетителите да ги галят и хранят. Но когато Лора се отдалечи, майка изстрада. Тя го изгуби и го търси. И плаче за кончето. Впечатлена от двугърбата Камила Шейх и 8-годишната Вики. Като любимо животно обаче, тя посочи друго. Кенгурото най-много ми хареса. Защо? И ми много ми е игриво като мен, почти ми прилича, защото аз много обичам да скачам. Контактът с животните е необходим за децата. Откъснати от природата в градска среда, някои дори не познават козленцата и им подвикват бао. Това е тъжно и трябва да го променим, заяви собственикът на зоопарк Бургас Кръстьо Дъбов.
На четвъртия ден от Страстната седмица отбелязваме Велики четвъртък или деня, в който се е провела тайната вечера между Исус Христос и Неговите ученици апостолите. По време на нея Христос измил краката на Своите апостоли и казал: «Не дойдох да служа, а да послужа». След това Той взел хляб, който благословил и също им раздал с думите: «Вземете и ящете, това е моето тяло», вдигнал чаша с вино и казал: «Пийте от нея всички. Това е моята кръв, която е за вас и на мнозина се пролива за прощаване на греховете». По време на службата в четвъртък вечер или тази вечер се четат така наречените 12 евангелия, т.е. 12-те откъса от евангелието, които разказват за Христовите страдания. На този ден свещениците изнасят кръста от олтара, като символизират носенето му от Христос по пътя към Голгота. А иначе, според народната традиция, в четвъртък сутрин се боядисват яйцата. Първото яйце трябва да бъде задължително червено. С него се правят кръстен знак върху челата на децата, а после и на всички останали в семейството за здраве. А червеното яйце, първото червено яйце, се поставя на мястото на миналогодишното, което досега е стояло в къщата, за да носи здраве и радост и щастие на нейните обитатели. Великденска багрилница ще се проведе днес за жителите на Бургас и техните деца в градинката до часовника. Това съобщават от общината. Тя е организирана на Велики четвъртък от 12 часа. Жени от пенсионерския клуб към пристанище Бургас ще покажат на бургазлии и на децата как се багрят яйца по традиционните начини, само с растителни екологични багрила. Коприва, орехови черупки, цвекло и обелки от лук. Присъстващите ще могат да се запознаят обаче и с съвременните техники за боядисване, които пък ще бъдат демонстрирани от служители в детския отдел на регионална библиотека Яворов. Може би някой от вас вече са боядисали яйцата или го правят в момента. Яйцата трябва да се боядисат днес до максимум 2-3 часа след обяд. Дори е много това. Ако не успеете в рамките на днешния ден, оставете по-добре за събота сутрин. Яйцата е добре да се боядисат сутринта. Накрая едно съобщение за тези, които събират капачки, понеже нашия офис е един от тях. 4059 лева е до момента събраната сума за нов ковьоз, необходим за отделението по неонатология в УМБАЛ Бургас. Това съобщават от лечебното заведение. И това стана възможно именно благодарение на кампанията «Дари капачка, спаси живот». Да не говорим, че така се спасява и природата, има силно екологичен ефект. Кампанията все още продължава. Всеки, който желая да дари капачки, може да ги събира и след това да ги остави при портиерите на двата входа на болницата. Това е от емисията новини в сутрешния блок на 13 април, Велики четвъртък. Продължаваме след малко. Гостът ни в студио Анета Лечева ще бъде тук. Тя е от КНСБ и се завърна от разширена среща на синдикатите в Стара Загора за акцентите и дискусиите там и за това как синдикатите ще работят за повишаване стандарта и качеството на живот на българите. Ще разберем от нея. Предстои ни прегледа на печата. Останете с нас. Това е Добро утро, Бургас, на Велики четвъртък. С доста важни теми се заемаме в студиото тази сутрин, които, разбира се, няма да може да разгледаме в изчерпателност и до край, но поне ще ги засегнем, тъй като много са акцентите от 8-я национален конгрес на КНСБ на синдикатите, който се проведе само преди 2 дни, на 11 април в Стара Загора. И почти направо оттам идва Анета Лечева тук в студиото на Добро утро, Бургас. Здравейте и добре дошли след този наистина висок форум за синдикатите, където си поставихте целите, може би за един 5-годишен период напред. Това ли беше всъщност основната цел? Да се начертае една стратегия на работа и основните ви цели и акценти? Добро утро на Бургас, добро утро на вас. Радвам се пак да се видим. Това е делегатска среща преди конгреса, последната делегатска среща преди конгреса на КНСВ, който ще се състои на 1 и 2 май в София. Там наистина се отчете периода
който мина 5-годишния и се поставиха новите задачи за следващия период. Отчетаха се както нещата, които са направени от синдиката, постигнати, и тези, които не са постигнати, те не са малко също. Точно за това ми се иска съвсем накратко да изброим това, което си отчитате като най-силни постижения, съвсем накратко, за да имаме време повече да говорим за бъдещето, защото то е по-важно. Значи, 5-годишният период труден, както за всички българи, и за работодателските организации, и за синдикатите. Смяна на 6 правителства, 3 редовни, 3 нередовни, или така наречените служебни кабинети. Да, дори в момента сме в едно нередовно. Да, за всеки един преговаряш, независимо за какво преговаря той. И ясно, че сменят ли се отсреща хората, той трябва да започне едва ли не отново. Приемствеността е изключително важно нещо. В политиката в България не се забелязва такова нещо за сега. Надяваме се следващото правителство наистина да има такава приемственост. За сега има такива индикации. Ще видим какво ще се състави като правителство. А 5-годишният период също беше белязан и от промени 16 в Кодекса на труда, което също е едно изключително приятно нещо, както и за работодателите, да, така и за работниците, и за синдикатите. За хаос. При нас най-важните неща, които така се борим и на някои места успяхме, на някои не. Но най-важното нещо е колективното трудово договаряне, което дава опциите за по-големи доходи, по-голяма сигурност, повече надграждане. И това все още не сме успели добре да защитим като промяна в Кодекса на труда. Това, което се постигна, не е малко. Най-вече, знаете, бяха организирани и 2 национални протеста, най-вече засягащи пенсионната реформа. Там с единия протест успяхме да стопираме за 1 година повишаването на възрастта. След това така борбата беше за по-плавно и по-разсрочено. Постигнахме го това нещо. Както знаете, ще има промяна в изчисляването на пенсион... въобще на цялата система за пенсиониране и за получаване на пенсиите от 2019 година. Там това вече също е утвърдено. Да, там също успяхме да договорим едни по-високи коефициенти, което засяга абсолютно всички. Най-вече масовата трета категория. Третата, да, ние сме ги изяснявали друг път, но третата категория са с най-ниските пенсии, нали? Ами, не, трета категория сме всички ние, които не работим в някакви рискови условия на труд, които не полагаме някакъв по-специфичен труд. Това е третата категория. Ние с вас тоест сме... най-масовата. Да, най-масовата категория. То не е лъжа, че оттам са и най-ниските пенсии. Но, разбира се, точно но така. Но случай акцент е върху това, че това са така масовата част от българите. Всъщност пенсиите в момента са основен акцент на правителството. От това ще зависи дали ще имаме правителство. Да. Но в случая всъщност вие говорите за много по-дълъг период и структурни промени в системата на изчисляване. Пенсиите наистина са изключително важно нещо и аз, не само аз, КНСБ е на мнение, че тук трябва да има наистина голямо съглашение между политическите сили, защото получаването на пенсия първо има един много солидарен мотив, но в същото време, когато ти не си влагал в тази система, няма как да получиш. Не може да наречем пенсия това, което би следвало да получиш като социално осигуряване за нисък доход или за бедност. Да. А малко тук нещата като че ли се преравняват. В никакъв случай не можем да се съгласим, че трябва да се повишат минималните пенсии, а всички други да задържат позиции. Тъй като хората, които получават минимални пенсии, всъщност са вложили най-малко труд. Да, ниско квалифицирани, най-малко средства в тази система, в която всички ние влагаме. А това е всъщност принципа в целия свят. На справедливостта. В целия свят е такъв принцип. За съжаление, ние си оставаме на принципа на най-бедните държави, в които така нещата се решават като едни наистина социални помощи и държат на ръба на бедността повечето хора.
Явно да, това си поставяте като цел за промяна в близките 5 години. Значи КНСБ има специален сайт за конгреса и там има анкета, която всеки може да участва. Много е лесно. Пише се 8-ми конгрес на КНСБ. Вижда се страницата и анкетата. Ние сме задали най-важните за всички нас, като работещи хора, позиции, доход, заетост, безработица. Всеки един може да посочи за него кое е най-важното, но за сега така посоките върват към доходите, защото работещите бедни в България се оказаха една огромна маса от хора, която не радва никого. Виждаме сега повишаване на цените на носители и това ще засегне... Там и всички цени. Те тръгнаха и другите цени веднага нагоре. Още даже преди да са се повишили цените на ток. Абсолютно можем да се окажем не в позицията на работещи бедни, а на абсолютно бедни с и без работа. Така няма как да мотивираш хората да се трудят и да произвеждат каквото и да е, след като този човек знае, че каквото и да направи, той не може да си позволи едно нормално съществуване. Въобще, да не говорим, България... че каквито и качества да покаже, много рядко, да речем, това ще бъде оценено аналогично. Знаете, с работодателските организации доста големи сблъсъци имахме за праговете МОБТ, нали? Те отказаха да разпишат и останаха на нивата от миналата година. Ние не сме съгласни с това, че не могат да бъдат повишени заплатите в България. Говоря за бюджетен и частен сектор. Навсякъде има как и има резерви да бъдат повишени. Въпросът е в начина на управление на средствата и въпросът е в волята на бизнеса, защото достатъчно много изследвания напоследък показаха, че българският работник произвежда достатъчно, за да му бъде повишена заплатата. Така че ние ще преследваме тази цел твърдо и упорито. Дано да имате постижения в тази посока, тъй като действително крайният ефект виждаме какъв е. В момента пък работодателите пищят, че няма хора за работа, т.е. квалифицираните хора напуснаха България. Да се запитат защо най-после. Този въпрос сме им го давали, не им харесва. Те смятат да внасят работници отвън, което не виждам как ще им излезе по-евтино, отколкото да работят с един българин, в който ще вложат ресурс и този ресурс ще им се върне. За мен това е абсолютно необяснимо. Необяснимо е едни хора, които дори не говорят български, от тях да се очаква, че ще покажат по-висока квалификация. Макар че това не е типичното обяснение. Не е основният фактор. Така е. Но... Другото, което синдиката си поставя като цел, е по-голямата синдикализация. В България много малка част от работещите българи са обхванати от синдикални организации. Факт е световен, не говоря за България, този факт работи и в България, че синдикалната организация, синдикалната защита позволява на хората да увеличат доходите си и да се чувстват по-добре. При всички случаи при нас в България все още растем в този аспект, защото АЗА още не е премирнал на ниво ние. Да. Така че тези неща се случват. Ние за първи път така регистрираме едно голямо порастване на синдикалните организации, но от тук пък имаме проблеми с колективното трудово договаряне, защото то не е добре и качествено защитено в Кодекса на труда. Какво по-точно? Това ви е също наистина една от големите цели. Какво трябва да се промени там? Трябва да се промени задължителния характер на колективния трудов договор. Трябва да се промени надзора на подписването, така ще го кажа, макар че не е много правилно, на колективния трудов договор. Контрол, може би. Да, защото сега сключването на колективния трудов договор е така пожелателно да се регистрира в инспекцията по труда, но не се регистрира, значи това регистриране не носи никакъв дивиденд спрямо работенето на колективния трудов договор. Значи това е един регистратор в случая, инспекцията по труда, който въобще не е причом случването на клаузите в този трудов договор.
За мен това е абсолютно излишен текст, да. След като той няма никаква работа. Да. Няма никакви последствия от това. Това мога да ви дам като конкретен пример. Ето сега колегите напуснаха групата за работа по наредбата за държавния служител в закона. Там също имаше промяна в закона за държавния служител. Влезе текст за позволяване на протести и стачки, но пък извадиха текста, незнайно как, между първо и второ четене в Народното събрание, изчезна. За колективното трудово договаряне. Ние няма как да се съгласим на това нещо. Надяваме сега следващо... Защо се страхуват толкова от този текст? Ами защото в колективното трудово договаряне човек може да договори по-добри условия на труд, на заплащане, на работа. Много по-лесно е да договориш по-добро заплащане и по-добри условия, повече мотивиращи стимули в един колективен трудов договор, отколкото за всеки по-индивидуално. Тоест да дадем пример с журналистите, например. Да. Много по-лесно ще бъде, ако са установени, именно като правило, всеки журналист трябва да получава толкова, трябва да има това и това и това и така да бъде защитен, а не примерно всеки един да ходи и да се пазари с работодателя. Да, разбира се. Това е всъщност да. Предимството. Още повече, че нашия народ постоянно гледа на Запад как там е по-добре урегулирано във всякакъв смисъл живота. И аз ще ви дам един пример. В Исландия 89% от населението са синдикални членове. Значи, смятайте колко е обхванато. То от само правителството. А в България колко са? Ами в България трябва да ви кажа, че 80% не са обхванати. Там 89% са обхванати, да. А у нас 80% не са. Разбира се, колективното трудово договаряне в различните страни действа по различен начин, с различни механизми и степ и начини на договаряне. Това вече като е нива, нали? Да. Но и в Америка е така. Много страни са. Но въпрос е да го има. Нали, то да е. Затова ви казах, че просто ние АЗА още не сме го прескочили, за да дойде ние, макар че имаме много добри примери. Можем да дадем примери с Бургас, защото тук имаме едни стабилни така, отношения с община, с работодателски организации във всяка една сфера. Удоволствие да се работи, дори да има проблем, проблема се разрешава. Да. Много преди да стане неразрешим. Това е целта на всички тези събития. Да, тук мисля, че и дори в колективно трудовото договаряне можем да дадем добри примери на наша територия. Да. Основните цели на, така, на КНСБ за 5 годишния период напред, всъщност очертахме, но една огромна тема, която стои сега пред вас почти, вие я поставяте, тя не е пред вас, тя е пред всички българи, а именно енергетиката и това, което в момента се поставя, не в момента, поставя се като изискване от Европейския съюз изобщо, от нас за вредните емисии, знаем, че бяхме осъдени за твърдите прахови частици съвсем скоро. Защо обаче синдикатите се заемат с това? Защото ако не се изпълнят, ще последват масови съкращения и много хора ще останат без работа. За какво става дума и защо на тази делегатска среща поставихте като основен акцент енергетиката? Първо, делегатската среща беше в Стара Загора, там знаете района с Мариците. Така да. Че там е изключително болезнен този въпрос. Американските централи също са в този басейн. Пламен Димитров, мрачна слава, да, у нас. Пламен Димитров акцентира изключително много неведнъж на тази тема и е абсолютно прав, защото енергетиката ще повлече всички други сектори. Разбира се, всеки един от нас си дава сметка, че е безразривно свързан един с друг. Не можем един без друг. Вие виждате тук във вашето студио за каква без е. Без осветление трудно ще можем да работим. Да. Затова брев документа и завишаването, изискванията за покриване тези нива на вредните емисии, които България... Брев документа, да уточним, това е точно с тези на Европейския съюз изискванията за покриване. Просто на... Просто е изключително притеснителен. Срока е много кратък, който трябва да се отговори. До кога 28 е? Април.
Затова президента Пламен Димитров на КНСБ... ние готови ли сме за този... Ми все още договор. Нямаме подготовка според така изказаните становища и на господин Валентин Вълчев. Той е председател на Федерацията на миньорите. Силно е притеснението пред тях. Просто ситуацията наистина е драматична. Без да преувеличаваме нито за секунда. Какво това може да се случи? Поетапно да проследим какво аз мисля да този апокалипсис да не го представяме сега, какво може да се случи. Аз не знам, ако си, защото ако си силно се надявам да се случат нещата. Убедена съм, че всички държавни институции, работодатели, синдикати ще седнат и ще направят абсолютно възможно. Те в момента още не могат да се спазарят за постовете си там, министерските. Пък, не знам, 28 април е съвсем близо. Ами, надявам се всичко това да се случи възможно най-бързо. Все пак Министерство на енергетиката функционира дори и сега. Така че, предполагам, там експертите подготвят някакъв отговор. Непременно трябва да се даде такъв и да се стопира това изискване към България, да получим отсрочка, за да можем да поетапно да се справим с този проблем. А защо? Не е малък. Какви са там цифрите по изискванията и какво ще ни бъде на нас особено трудно да спазим? И пък защо вече като последици могат да настъпят масови съкращения? Ами в самия документ така не е казано изрично какво е точно инсталация. Има се изисквания към инсталации, но какво се има предвид под инсталация не е конкретизирано. 300 мегавата мощност, ние нямаме над 300 мегавата така, но, в България. Това за какво но, е? Това смисъл, са какви много... са тия 300 мегавата? Какви са тия инсталации? Тоест, трябва да закриваме инсталации или нямаме право над 300 мегавата или какви са тези ограничения? Ако ние не покрием вредността на тези емисии, тоест, защото сега проблема е изключително силно поставен на световно ниво във всяка една икономическа и екологическа организация за замърсяването. Да, даже съвсем скоро излезе една така много, много тревожна статистика, че всъщност кораловия риф долу е почти вече изчезнал. Унищожен, да. И всичко това е с непредвидими последици на нашата човешка дейност. Да. Така че тези изисквания въобще не се коментират да бъдат, нали, да бъдат въведени. Но просто на нас не трябва повече време да реагираме на тези изисквания и да се направи една абсолютно стратегия в енергетиката. Разбира се, необходимо е, според мен, голям кръг от специалисти истински да поставят проблема и да го разгледат и да намерят решение. На експертно ниво. А защо могат да настъпят съкращения тогава в тези и къде? В мините споменахте, в самите марици? Вижте, по принцип въгледобива е вече много труден сектор. Направо загиващ, да, като гледам. Знаете, нашата мина беше затворена. Да. Съкращения. В другите също огромни проблеми. Протестират миньорите, няма заплати, не им плащат. Въгледобива е една индустрия, която ще има проблеми в близкото десетилетие и ние трябва да намерим отговор на въпроса какво ще правят тези хора. А колко са този въпрос не е само за България, той си е... Не мога да ви отговоря на този въпрос. Като ти, не се знае колко са. Но по принцип света е насочен към други енергии, тип, други, да, търсения на нови мощности, на нов начин на функциониране. Знаете колко бързо и дигитализацията навлиза. Вие сте в тази сфера. Знаете колко трябва винаги да се учите на нещо ново. Идва нова програма с нов софтуерен продукт. Вие трябва да отговорите на това нещо. Това също е предизвикателство и за синдикатите, защото идва и нов начин на работа. С хората. Дигитализирания начин. Тоест в интернет може да си намериш счетоводител и всичко. Този счетоводител обаче той си работи там. Не плаща данъци. Да.
примерно. Нали, можете в интернет да сте всичко и всеки. Няма защита на този труд. Няма защита. Не спът. И те се дигитализират, и те намират начин да си приберат парите. Ами, според мен държавата специално на това ще реагира. Но за хората на никой не му пука. Няма да има защитата на труда, така както я има, когато работите пряко с хората. Няма да има чак такава защита на самия продукт също. А въобще дигиталното пространство е поставено на много нови предизвикателства към всеки и към професиите. Сигурно сте попадали вече на изследвания, че много от професиите ще загинат. Така е, и ето, споменаваме една от тях. Други ще имат апогеи, като професиите в изкуството и в културата. Нали? В този смисъл, така разгледане... Надявам се в телевизията. Да, така разгледано някакси последните ще станат първи. Това са изследванията за бъдещето на труда и това са едни големи предизвикателства, защото поставят нещата на съвсем нова основа. Пред всеки един човек. Ние наистина така вече съвсем футуристично погледнахме към бъдещето. Не, това което... също е заложено в програмата на КНСБ. Така е. Това като ваша стратегия наистина вие трябва да си гледате напред. Обаче ние сега тук да си останем все пак тази сутрин тук и сега, защото много ни вълнува нас пенсиите, колко ще станат още утре и заплатите, кога ще се повишат. А в случая тези хора, кога могат да останат без работа, да си доизчерпим темата. Тоест, кога и надявам се да застрашава... никога да не отговоря на този въпрос, така че не, няма да ви отговоря. Но са застрашени, така или иначе, именно хората от този бранш. Има опасност там също, знаете, миньорите преди години, когато... То това се случи вече в Черно море, всъщност. Да, вече няма мина. Да, и хората протестираха, стъчкуваха. Ето още един голям проблем на трудовото законодателство. Те още не са си получили обезщетенията. Да. А работника е последния, който получава това, което му се полага. Ето, това въпреки, е че е първия, който всъщност подава продукта. На който се разчита. Защото законодателството не го е защитило и нашата борба продължава да бъде в този аспект. И още един текст в Кодекса на труда, който позволява на работодателя да плати 60% от произведеното от теб. Нали? Да получиш 60% от заплатата си. Така. Еми, това е текст и той текст, си е законов. Трябва да си го изпълнява. Ако работодателя... Български ли е само той? Това е просто много... Аз не знам дали в Европа си позволяват такива закони. Едва ли си позволяват. Макар, че винаги има какво също да се каже и в защита на такъв текст. Например, въпреки, че аз съм синдикалист, мога да ви кажа, че примерно работодателите застават и казват, да, това е по-добрия вариант, защото ако аз имам проблем така, в един момент и не мога да ти платя цялата заплата, не е ли по-добре вместо да те съкратя, да ти дам 60% от нея, за да можеш ти все пак да имаш и работа и възможност другия месец да получиш повече. Тоест да си продължиш да бъдеш все по-беден работещ. Да. Дори омбудсмана също внесе този текст за разглеждане. Тя също има така своето мнение и то мнение, което съвпада с мнението на синдикатите. Така че проблема... Какво е то? Че този текст трябва да се махне. Че текстът е несправедлив. И аз така мисля, в крайна сметка, по-добре наистина. Като ще фалираш, фалира и хората си търсят пътя в живота. Видяхте какъв проблем стана в... А те така ги държат, използват ги, не им плащат Добрич, с години. Трябваше да отиде омбудсмана, за да може да бъде накаран на работодателя да им плати заплати. Не, страшно е. Това е чудовищно. Също време работодателя се разкарва, примерно, с някакъв хамър или почива на не знам къде. Инспекцията по труда не може да влезе, за да направи проверка. България е в четвъртия свят в това отношение. Аз съм дълбоко убедена. Имаме проблясъци. Дано да е така. Принципен оптимист. Не знам, оптимизъм ли беше това предложение на Пламен Димитров, че заплатите трябва да се повишат спешно. И ето темата ни тази сутрин е неотложно. Пенсиите и заплатите неотложни повече, уважаеми управляващи и работодатели.
спешно да бъдат повишени заплатите с поне 120-150 лева. Ами, Пламен Димитров. Аз мисля, че Пламен Димитров всъщност каза нещо, което той отдавна говори. Значи ние имахме кампания «Поиска и още 100 лева». Стартирала да. Миналата година за Коледа. Не стигна. Така. Така. Не знам дали някой си поиска. Ето, вижте програмите на повечето партии. Всички залагат растеж. Да. Най-вече, нали, в бюджетния сектор, учители и така нататък. Учителите са едно съсловие, което мисля, че всеки един от нас оценя по достоинство. Това е наистина за мен двигателя на всяко общество. И всички управленчески програми бяха насочени към увеличаване на техните заплати, наистина в 4 годишен период. Да. Мисля, че започна такова едно малко увеличение, да, започна, там с неразбори, с започна, пак с проблеми, но Но всъщност започна. Проблема в образованието, а и в бюджета, за мен и за повечето синдикалисти е начина на управление на средствата и делегираните бюджети. Делегирането на бюджетите изисква изключително много внимание от страна на синдикалните председатели, защото това дава големи права на самите директори. Да. Независимо за какво става въпрос. И то е бюджетния еднолични. Сектор. Това да. Наистина е притеснително. От друга страна, в делегираните бюджети в по-голямата си част нямат капиталови разходи, а това, което носи самата субсидирана бройка, ли ще наречем, дали ще е ученик, покрива всичко. Това също е проблем на, нали, на управлението, защото директора трябва много добре да разпредели средствата. Но пък и няма за мен достатъчен контрол, няма това, което трябва да бъде, защото това са публични средства, това са средства от всеки един от нас. Да. И те трябва да бъдат показвани как са харчени, трябва да, да бъде защитено харченето. Еднолично и така сами да си преценяват Но те какво да правят. Държавата за мен абсолютно абдикира, създавайки така наречения делегиран бюджет. Тази система на от плащане. От контрола на това. Единствено това мога да кажа, че общините, които вътре делегират бюджети на самите си общински структури, те ги управляват добре, защото те си ги контролират. Но, да, ставайки въпрос за регионални структури, просто министерствата имат едни такива методически функции, които се изчерпва до самото работене вътре в самата организация, имам предвид като специфика. Дали ще е опера, дали ще е музей, дали ще е каквото и да е друго, или училище, методически функции, но не и финансови някакви рестрикции, финансов контрол, да могат да, да. Администрирането на този контрол някак си изчезна. Да, предстои ви тежък конгрес, тежка конференция, но очертали сте вече основните си акценти. Кое ще бъде най-трудно? Всъщност тези 120-150 лева, така като говорим, те въобще постижими ли са на те са постижими. На всичко, което... Те са постижими. Вие всъщност го казахте още в началото, вие сте изчислили, че е възможно да се направи това и в частния сектор, и в бюджетния. Значи, когато говорим за цифри, винаги човек трябва да е подплатен и аз мисля, че това постоянно се казва. А в КНСБ работи един страхотен институт за изследвания, който мога да кажа, че просто е на едно световно ниво. Наистина са много добри колегите. Наистина абсолютно обективно изследват икономическите показатели, така че аз съм абсолютно сигурна, че това, което е в пространството, медийното, като думи и като слова, е защитено от икономическа гледна точка. Да, са обосновани. Но има ли инструменти обаче да бъде постигнато? Може би към ние сме така, един от към инструментите. Именно към вас. Така че дали ще бъдат обсъждани и вече начертани ли са някои от начините, по които ще се действа? Дай Боже да има едно стабилно правителство вече, каквото и да е там, то
ясно, че няма да е точно това, което искаме и за което сме си мечтали и което да представя всички българи, но да е там стабилно и да може да се действа, да се работи. Но какво се обсъжда в синдикатите? Как ще притискате тези хора да работят в посока именно на всички тези акценти? Хубав е той, обаче отговора, предполагам, значи, не е лесен. Начин, напротив, отговорът е изключително лесен. Начините са едни и същи. Те са преговори. Ако няма резултат от преговорите, протести. И ако няма резултат от протестите, стачки. Да. Това са начините. Те са законово регламентирани и са едни и същи за целия свят. Ние не сме открили топлата вода. А въпросът е, че за протестите и за стачките трябва да разчитаме на хората, защото ние не сме нищо без тях. Ние сме всъщност ние, всички хора. Аз не представлявам себе си, аз представлявам работещия глас на България. Ако работещия глас на България не застане, когато трябва, в подходящия момент, няма да успеем. Ако си остане в кръчмата или на дивана. И си коментираме по Фейсбук, както често правим всички. Да, във Фейсбук, да, това е най-новия ни начин на протест. На протест, да. Модерен български, така, пак. Че, български открити абсурд. Ето, виждате какво става навсякъде по света. Улицата решава. Е мястото, където се решават, наистина, крайния вариант. Улицата е това, грозно, значи, казано. Това сме ние, хората. Къде да ни чуят? Ние, ако не излезем да крещим там, ние за тях си оставаме една паплъч, която там понася всичко, което им причинят. Аз абсолютно вярвам в българския народ. Той показва доста добри индикации на разумност, особено в последно време. Така че съм убедена, че когато има нужда и когато трябва, ще се справим всички заедно. Когато бъдат поставени точно задачите и целите, обсъждани ли са вече някои браншове, където евентуално в най-скоро време могат да се наложат подобни протести? Ами не, нямаме такива обсъждания, наистина. Просто към момента се изчаква. Браншове, които наистина са изключително наболели въпроси, като енергетиката, образованието, здравеопазването. Просто ключови неща. Ключови неща. Където които може да се очаква напрежение. Да, ето, съвсем и днеска прочетах, че Министерството на здравеопазването е нежелано от никой, което е много показателно. Значи там проблемите са големи. Да. Там проблемите са големи, защото всъщност центъра не стана човека, центъра стана плащането. Както в образование. Както в образованието. И когато изместихме центровете, получихме дисбаланс на системите. Не мисля, че някой трябва да се очудва от резултатите. Просто ние си го направихме сами. По-скоро от тези, които избрахме. То пак ние. Точно, пак ние. Добре, на 11 април беше делегатската среща, 8-я конгрес кога предстои? На 1 и 2 май в София. Значи става въпрос за 832 делегати от цялата страна. 101 от тях са по право, което значи конгресно ръководство и други, а 700 и над 700 са по избор, което идва да покаже демократизма на КНСБ. За мен това е изключително важен принцип, защото мандатността е едно от нещата, които трябва да се заложат почти навсякъде. Човек да бъде избран от тези, които са около него, това е най-важното нещо. Значи този човек е правилният човек. Това е. И той ще има доверието на хората около себе си, което пък е гаранция за постижение на успехи. Да. Благодаря на Анета Лечева за гостуването в сутрешния блок. КНСБ всъщност ще проведе 8-я си конгрес. В момента беше проведен на 11 април делегатската среща на синдикатите в Стара Загора, където пък бяха поставени основните цели и една 5-годишна стратегия. Чухме най-наболелите проблеми на обществото ни. Част от тях ние ги усещаме на гърба си. Ние, всеки един от нас, обикновените хора, и ние
всеки един от нас, както подчерта Анета Лечева, всъщност сме хората, които трябва да си ги извоюваме, ако се наложи най-напред по мирен начин, чрез синдикализъм, да бъдем повече обхванати и в синдикални организации. Оказва се, ето, вие наистина ме шокирахте с тези цифри, че в Исландия са обхванати 89% от гражданите, са обхванати в синдикати, а в България 80% не са обхванати по никакъв начин. Въобще да се научим да заявяваме себе си по един истински граждански и осъзнат активен начин. Благодаря за гостуването. Желая ви успех. И на вас. Това е Добро утро, Бургас, на Велики четвъртък. Погледи към вестниците, които всъщност са последни за делничната седмица, предстоят почивни дни. Затова и вестник Компас излезе днес в четвъртък, а не в петък, както е обичайно. И е на първа страница с него високо преосвещенство сливенски митрополит Йоаникий, който благослови децата от група Звънчета и група Лъвчета от детска градина Златното ключе в храм Свети Свети Кирил и Методий. Те изнесоха един прекрасен концерт с великолепна акустика в нашия великолепен храм, който скоро отвори врати след ремонта и укрепването. Мълчуганите изнесоха там голям празничен концерт, посветен на най-светлия християнски празник Велик ден, а митрополитът им отправи своята благословия. Тук от Комисията за защита на потребителите ни уверяват, че ще има дежурни екипи за Велик ден навсякъде. Те ще консултират потребителите по всякакви проблеми, които са възникнали. Проверки ще има по време на празниците, съобщи Димитър Маргаритов. Него в случая колегите цитират. Маргаритов обяви, че с настъпването на великденските празници комисията ще насочи усилията си към контрола върху веригите за хранителни стоки. Най-вече, знаете, яйцата, месото, което се предлага в големите търговски вериги и специализираните магазини. Осъществяваме засилен контрол и върху предлаганите оферти за туристическия пазар. Също казва той. Знаем, че в момента почти всичко е заето с много изгодни и атрактивни пакети, а по Черноморието с много-много български туристи. Всъщност идват да празнуват по Черноморието тази година Великден. По-малко заминават за чужбина, като основният отлив е от Турция. На трета и седма страница благослова Атанасия Благослова и Богослова Атанасия Петрова с думи, които са от теологията, от Библията за значението на великденските празници. Нека се стремим към съвършенство, така както ни учи сам Бог. Змеевите къщи в Странджа са времеви портали, а телепортацията не е фантастика. Кой ви казва това? Ще разберете на страница 6-та. И една разходка, виждаме на малката снимчица, поне аз се виждам, Беглик Таш е това, изобщо така едни култови местности тук в околността, които винаги зареждат с енергия. От тук разбираме, че са и времеви портали. И дори телепортация е възможна. С много музика и забавления посрещаме Велик ден. На девета страница може да намерите програмата за празниците. А на 21-а среща с Виктор Григоров от неговото интервю. Акцентът, който е изведен на първа страница, е това, че в Бургас живеят хора, които милеят за българските традиции. Това е от Компас. Преминавам към Черноморски фар. Той също е свързан на водещата му тема с Велик ден. Българи от Холандия търсят Агнешко в Бургаско. Продават животните през социалната мрежа. Обаче, току-що си говорихме именно това, че вече всичко се случва в социалната мрежа. Социалната мрежа влезе в действие и при търговията с Агнешко. Рейхан Роджи Али Осман, представете си, човека е овчар и има овцеферма в село Каменяк, Руенско, но си е направил страница във Фейсбук.
и чрез тази страница реализира една част от продажбата на отгледаните си агънца. Представете си, нали, поства той всеки ден снимчици. Агънцето пешо на 3 месеца, или то не знам вече колко килограма трябва да е на 3 месеца. Така и така, еди си каква цена. Търговията вървяла много успешно. На четвърта и пета страница може да прочетете още интересни неща за това как може да си купим прясно, хубаво, екологично агнешко от Фейсбук. Ето, всичко вече се случва там. Овчарът разказва тук, че останалите се продават или чрез страницата в социалната мрежа, или на клиенти, които ни познават от години и идват на място да си купят агнешко преди празниците. Жителите на община Царево излизат на протест. Тук ще трябва да разгърна, защото само това е изведено на първа страница. Ето тук. Жителите на община Царево излизат на протест. Искат спешно приемане на общ устройствен план, с който ще се настоява за скоростно приемане на общ устройствен план. Те ще се съберат на мирен протест на моста на река Карагач. Още преди 10 години ОУП или устройствения план трябваше да начертае рамките за развитие на общината за период от 20 години, но това и до днес не се е случило. Обединени от идеята да има ясни правила, жителите на Царево ще заявят категорично своето желание да бъде прият общ устройствен план. Боже, повтарят едно и също по 5 начина. Абе, колеги, какво е това? Промишлена зона, която да осигури работни места в Царево, Ахтопол и Лозенец, за да не се допусне презастрояване, гражданите искат ред и правила по цялата територия на община Царево. Ето го, най-после ключа от бараката. И нали, всъщност единственото важно изречение, ще протестират, защото не искат да се допуска презастрояване и да си има, да се позволи на фермерите да си имат ферми, а на рибарите да си имат рибарски селища, пристанища и лодкостоянки. Това е всъщност важното от една цяла голяма публикация. На страница 15 среща с инженер Петър Иванов. Той е технически ръководител на големия обект Арена Бургас. Изключително модерна зала, заявява той, и можете да научите лично от него как се строи, всъщност какво ще представлява и какви възможности ще даде на спорта в Бургас, както, разбира се, не само на спорта, на всичко, което ще бъде възможно да се случва в една такава огромна зала, каквато е Арена Армеец в София. Карнобатските улици с изцяло нов асфалт на страница 6-та. Кои цветя да отглеждаме у дома в рубриката «Моята градина» на страница 16-та. И сега преминавам към националните вестници. Труд, пет кресла и вице взимат патриотите, разпределят ресорите след Велик ден. Уж днес трябваше да излезе вече програмата и пазарлъка. Обаче явно продължава той. Красимир Каракачанов ще стане един от заместниците на Бойко Борисов или вице. Валери Симеонов също ще е министър. То това е ясно отдавна. Въпросът е сега на кое? На икономиката или на енергетиката? Той сигурно не би отказал и на двете да стане човека. Способен е. Нали? Може го човека. Но по закон е невъзможно. На страница 3-та прочетете повече. За трета поредна година в Етнографския музей във Варна, Великденска работилница за малки и големи е снимката на първа страница на труд. Аз в тази връзка искам да ви припомня и да ви подскажа, че в 12 часа ви очакват на Великденската работилница до часовника, за да боядисваме яйца екологично. Стандарт четем, до 2019 година падаме под 7 милиона. За година се топим с 52 000 и 30 000 стават емигранти. Ако населението на България продължава да се топи с сегашните темпове, след 2 години ние вече ще бъдем под 7 милиона. Това сочат данни на НСИ. Сред тях към 31 декември 2016 България е имала 7 милиона и почти 102 000 жители. Това е вече с 52 000 души по-малко в сравнение с 2015-та. На практика за година губим областен град. Това всъщност отдавна вече си го говорим.
Говорим си го и нищо не се променя. Напротив, дори става по-зле. Приоритетите на ГЕРБ и патриотите готови. Днес е, чакаме ги и веднага, разбира се, ще ви информираме. И накрая от спорта, бащата напусна със скандал Лаутов на вечерието на матча с ЦСКА. Масуара ще води Локо днес, а вратарът Ясин Елхаруби е изваден от групата. 18-годишен дърпа Монако към полуфинал. Това е супер талантът Килиан Мбабе. Не знам дали е супер талант, обаче снощи Роналдо направи поредния си фурор и вкара два неочаквани гола, с което осигури на Реал победа. Левски имаме пари за селекция и волейбол Нефтохимик изравни в финала на страница 22. Това е от спорта. И с това приключваме прегледа на националния печат. Така се разделяме в четвъртък. На Велики четвъртък се боядисват яйцата. Още рано сутринта. Ако не успеете, това може да се направи най-много до 1-2 часа след обяд. При вечер вече не е хубаво. По-добре да отложите за събота сутринта. Това е и последния делничен ден. От днес започва голямото преселение на народите, както го наричат, макар че на тези празници то нямало да бъде чак толкова голямо. Вече е ограничено движението от 16 часа след обяд на товарните камиони, именно в подготовка за това голямо пътуване. А от нас довиждане и светли великденски празници!